Здравейте! Предаваме директно от перукерната на Магама. Така, в момента виждате как се плетат тресите. Ето тук нашата колежка издърпва косъм по косъм. Премахва излишните косъмчета и изравнява. И заплита много прилежно изтегнато, за да не се разплете след това. Вау! Страхотно! И се получава речето така нанизано. Ето да покажем хубаво. Виждате, едно по едно косъмчетата се сплитат и става една прекрасна треса. Така. Тук на това място има едни гъбци, които държат косата да не се разпилява. Е така, те са метални. И по този начин се издърпва косата. Така, на втория стан, колегата, виждате, млади хора работят при нас, чебръсти, бързи. Тук вече е изплел доста по-голяма част от тресата. Виждате как взима косъм по косъм, почиства. Ето така. В зависимост от това колко трябва да бъде дебела, толкова коса се взима. Това е един доста тежък труд, който искаме да ви покажем, защото много малко хора знаят как се правят тресите ръчно изработени. И не си дават сметка всъщност колко е трудоемко и колко време отнема на нашите колеги, за да направят една такава красива треса, много добре подредена. Ето така да се види хубаво. Вижте, като маниста е наредена, перфектно, все едно машина ги прави.